Здравей, аз съм Филип и днес ще ти покажа как да поддържаш правилно дома си, кои продукти за ремонт да използваш и кои са силните страни на всеки от тях. Освежителят за фуги почиства мазнини и настоявания. Със своята практична дозираща гъбичка той осигурява бързо и лесно почистване. Подходящ е за всички видове фуги и керамични плочки, EasyFix е интериорна боя за корекция на петна и замърсявания. Тя също разполага с дозираща гъба, която прави нанасянето бързо и лесно. Подходяща е както за повърхности като зидария и мазилка, така и за тапети. Китът за дърво е идеален за поправка на пукнатини или дупки в дърво, например в мебели, врати или прозорци. Изсъхва бързо, има бял цвят и може да се боядисва. Това лепило е подходящо за первази, облицовки, подови плочки и елементи за басейни. Залепва здраво и е подходящо за дърво, ПДЧ, фиброцимент и пластмасови панели. Китът за поправка на закрито се използва за поправка и запълване на дупки, например върху гипсокартон, зидария или мазилка. Възможно е също да се боядисва красиво върху него. С кита за поправка на открито можеш също да поправите пукнатини и дупки, например на фасади или мазилка. Той освен това е устойчив на атмосферни влияния.